Идеята за инициативата възникнала спонтанно. Млади пиари и журналисти организирали събитие в социалните мрежи, за да покажат на обществеността, че човешкият живот е неприкосновен. Сме длъжни като млади хора, които искат да изразяват себе си, като цяло хора, които са за човешките права и изразяването си свободно, да застанем зад една такава позиция, която тя, докато е била жива, е поддържала. Така че нейната искрица запалва един огън, според мен. Че отчасти се страхувам за това, какво може да се случи и с мен, и било то с мои колеги и така нататък, ако ние си вършим работата качествено, но не мога да кажа, че подобни случки биха ни отказали от професията, напротив, по-скоро биха ни амбицирали. В помена се включи и ректорът на Великотърновския университет професор Христо Бонджулов. Той подчерта, че подкрепя идеята на студентите. Много ми харесва, когато правят тези неща, защото това е израз на гражданска позиция, в край на кращата. Така трябва да постъпват младите хора. Трябва да реагират спонтанно.